Така. Продължаваме си с these и those. Тези и унези, буквално казано, но всъщност those може да бъде преведено също тези. Значи вчера учихме за this и за that. This, когато нещото е близо или го държите, или сте го облекли, примерно искам да кажа, този пуловер ми е любим. This is my favorite sweater. Обаче ако някой друг го е хванал и го държи там и сгъва, примерно, или ще го пере, ще кажа be careful, that's my favorite sweater. Внимавай, защото това ми е любимия пуловер, ако има някакво по-голямо разстояние между нас. That дава идеята за отдалеченост. И затова по учебниците ги дават пръста, дето сочи на някъде, че е отдалечено нещото, пък this е конкретно близо до нас. Но пак казвам, в някои случаи дали едно нещо го възприемате като близо или далеч е въпрос на личен избор и може да чуете англоговорящите да си го използват както им дойде. По същия начин е за these и за those. Само че това е множественото число, за тези. Нали? Това е за едно нещо. Тези е за две неща или за повече, за 5, 10, 20. Може да бъде these, those, отново за няколко неща, които са далеч от нас, на някакво разстояние, отдалечени, неща, за които говорим, които не са въобще при нас. Хипотетично си ги представяме. Това ще бъде добре и така нататък. Така. Okay. So, these are nice potatoes. These are nice potatoes. These are nice shoes. Oh, these are nice shoes. Okay. Or you could say, these shoes are nice. It's the same thing. These are nice shoes, or these shoes are nice. It's okay. These are a bit tight. Oh, these are a bit tight. Could also say they're a bit tight. Oh, these are a bit tight. Okay. Those look really fresh. Those look really fresh. You're watching TV. Look at all those people. Oh my goodness. Look at all those people. Okay? Or you get out, or you're right in front of you there is a crowd. Точно пред вас има тълпа с хора. Look at all these people, like next to you, all around you. So those there and these here around us. Okay? These streets are very narrow. These are proper boots. These are proper boots. Don't use those knives. They're really blunt. Don't use those knives. They're really blunt. These scissors are very sharp. Be careful. I'm handing them to you. These scissors are very sharp. Be careful. Those are tiny. About something, I don't know. Something very small. Oh my goodness, those are tiny. Okay? You got it? Разбрахте ли го? Идеята е същата, както и във вчерашния урок, но тук говорим за повече от едно нещо. И това трябва да го запомните. Значи, this е за едно нещо. This is. These are е за повече от едно нещо, когато са при вас. That е там, ако е нещото. Някъде го посочвате. Those are е когато е множественото число на that. So, these are nice potatoes. Това са хубави картофи. Примерно ядете ги, боцвате си и така. These are nice potatoes. Or these potatoes are nice. Може и така да го кажете. Имате две опции да казвате всичките конструкции от вчерашните. These are, това са. Това са хубави картофи. Това са хубави картофи. И тези картофи са хубави. И тук идва проблема, защото на български много пъти казваме това са хубави картофи. Това са хубави обувки. Което не съм сигурна дали на български граматично правилно дори да се каже това са хубави обувки. Защото това е обикновено едно нещо. Но на английски и затова много хора грешат и казват this is nice potatoes, защото го превеждат от български. Това са. This is nice potato. Не. These are. These are nice potatoes. These are nice.
Като може да кажете само и първото. These are nice. Тези са хубави са. Нали, като вкусни са. These are nice. These are tasty. Okay? Or, this is tasty. Or, it's tasty. Нали, ако пък е за едно нещо. Можете по много начини да кажете едно и също нещо. These are nice shoes. Някой, примерно, пред вас точно, или ги държите, гледате ги в близост до вас. These are nice shoes. These shoes are nice. Тези обувки са хубави. These shoes are nice. Or, these are nice shoes. Това са хубави обувки. Защото на български тези са хубави обувки, тези са хубави... Да, може би и така може. И така е, може би, граматично правилното. Тези са хубави обувки, тези не са. Това са хубави обувки, обаче се казва доста. Но на английски задължително these are nice shoes. Не казвайте this is nice shoes. Много се греши това. This is трябва да е едно нещо. Окей? Едно. These are са 2, 3, 5, 10, 20. Обули сте нещо. Обули сте обувки или обули сте клин дънки, нещо, което е... Значи клин дънки, всякакви неща, които с два крачола са в множествено число, защото виждате и на български панталони. Някои хора казват панталон, някои казват панталони. Но на английски са в множествено число. Клин на английски също е в множествено, защото има два крака. Чурпогашник също е в множествено на английски. Всичките тези думички. So, these are a bit tight. Примерно за обувки. Тия са малко стягат ми. Стискат ми, както казваме. These are a bit tight. Tight се използва за стяга, стиска, за дреха, когато ви е тясна. These are a bit tight. За две. В случая, което с два крака. Or they are a bit tight. Облекли сте ги и просто ви стягат. Okay? Those look really fresh. Примерно в магазина сме се разхождаме и аз виждам ей там. Okay, those look really fresh. Ей тия там. Ей унези там. Тези там. Нали, изглеждат свежи. Примерно за зеленчуци избираме салати. Марули. Those over there look really fresh. Когато имате over there, задължително ви е those, защото ей там, унези ей там, това показва, че има разстояние. Those over there, that one over there, ако е за едно нещо. Over there, ей там. Okay? Those over there look fresh. Унези там изглеждат свежи. Гледайте нещо по телевизията. Обикновено по телевизията, когато го гледаме, се дистанцираме от него. Също отново се счита, че има дистанция между нас. Look at all those people! Виж всичките тези хора. Примерно по телевизията снимат някъде протест нещо. Look at all those people! Виж ги тия всичките хора. Излизате на улицата и пред къщата ви тълпа от хора. Точно излизате отвънка и сте пред тълпата. Look at all these people! Oh my goodness! И се оглеждате, нали? Виж ги всичките тия хора, защото сте в тълпата. Близо сте. These. Those. Там са, по телевизията, далеч, не са при вас. These streets are very narrow. Шофираме си ние. И тясни улици. Oh, these streets are very narrow. Тия улици са много тесни. Тези. Тези улици са много тесни, нали? Okay? These are proper boots. Това са истински бутуши. Proper boots. Proper ми е много любима английска думичка. Слага тя къде ли не. И се има предвид като истински, като баш. These are real boots. Okay? Don't use those knives. They're really blunt. Не дей да ползваш тия ножове, много са тъпи. Примерно някой е и там, в кухнята, реже нещо, вие сте от тук, виждате го, какво прави. Don't use those knives. No, they're really blunt. Не ползвай тия ножове, много са тъпи. Blunt. Ако не знаете тази думичка, запишете си. Гледам да включвам интересни думички тук-там. Sharp, остър. Blunt, тъп. Окей, за нож. Може и за човек всъщност да се използва. These scissors are very sharp. Тези ножици са много остри. These scissors are very sharp. Be careful. Аз ги държа и ти ги подавам. These scissors are very sharp. Be careful. Окей? Ножици също на английски е в множествено число, въпреки че на български понякога казваме подай ми ножицата. Даже в по-често, отколкото ножиците. На български може би и двете са приети за правилни. Не съм сигурна. Those are tiny. Oh my goodness, those are tiny.
нещо гледате и там. Защото ако е these are tiny, всъщност ще е при вас those are tiny. Много са мънички. Тук исках да ви дам думата tiny, ако ние знаете да си я научите, което означава много мъничък. Very, very small. Tiny. Окей, хайде да тестваме сега. Това ви беше урока за днес.